Огнян Минчев написа «Мислите и надеждите ми са с всички истински демократични и свободни хора на Турция. На тях няма да им бъде леко. На нас, като съсед на Турция, също няма да ни е леко». Желяз Чев пише «Както навсякъде, бедните хора са лесно манипулируеми». Димитър Димитров това, че няма перфектна демокрация, още не е диктатура. Може би е по-добрият вариант от един преврат. Сесилия Иванова пише че преврат имаше ли театър, за да затвори противниците си и интелигенцията на Турция, учители, журналисти. Телевизията само за него предава. Кемал е направила една светска държава, а сега цари диктатура. И така, мой гост е доктор Ибрахим Карахасан. Най-важното е това, което каза на прес-конференцията днес лидер на опозицията, Мухарем Индже. Той даде прес-конференция и призна резултатите. Всъщност, какво стана вчера? Ако трябва да характеризираме с една дума тези избори, това за мен е една и за много хора, и в Турция, експерти, гигантска манипулация. Което ние с вас обсъдихме и го очаквахме, но аз лично до такава степен не очаквах да, да бъде манипулативно. Изтече информация, че точно така ще стане. Да кажа, извинявайте, доктор Кархахсан, и това, че българският наблюдател Кристиан Вигенин, който наблюдаваше изборите за съобщи за заплаха срещу наблюдателите, а френска сенаторка, която е също била наблюдателка в Диарбекир, е била закратко арестувана и при това е получила смъртни заплахи и за себе си, и за близките. И това, което е много интересно, по нейното свидетелство, в десетки избирателни секции в този силен за прокюртската партия район, не са били Осигурени автобусите, които са давали възможност на хората да пътуват от село до избирателната комисия, за да дадат гласа си. Това е видимото. Какво друго е ставало? В момента още има чували, които не са доставени в така наречената Върховна избирателна комисия. Председателят на тази комисия Гювен обяви, че Ердоган е спечелил необходимото мнозинство, но официални резултати още няма. Официалните резултати все още са на Анадолската агенция, която манипулираше през цялото време изборите. Не трябва да забравяме, че това бяха избори, които са проведени в извънредно положение. Това означава тотален контрол на много институции и сфери. Стигна се до насилие, видя се, че привърженици на неговата партия убиха... Чия партия? Говорим за Ердоган, партията на справедливостта и развитието. Убиха регионалния лидер на АК партия, в... на... и парти... партията на Мерал Акшенер в Ерезорум, Хасан Дурмас. И негови привърженици, също и сподвижници, още двама... На много места всъщност страха беше очевиден от хората. Това бяха, както каза заяви един писател с нощи Гил, избори, които всъщност те са бремени и плачат за нови избори. С каквото и е да говори новият президент в кавички на държавата Ердоган. За мен това не бяха демократични избори. Това е едно ново петно в развитието на Турция. Всъщност, на къде отива Турция е въпросът, който би следвало да се задаваме. Към диктатура нататък. ли отива? Защото, впрочем, Огнян Минчев, когато цитирах преди малко, и други казват, че такива режими, като на Ердоган, дори до сегашния режим, а не този бъдещия, за който вие ще говорите сега, не се свалят с избори, за съжаление. Това е, може би, другата голяма полука от защото видяхме какви бяха а, митингите на, и на Акшенер, и на Индже. Дълбоко разделена ли е Турция? На къде отива тя? Ами, е, дълбоко разделена е, защото на практика в, е, в изборите президентските за нея гласуваха, да кажем, че 52% и половина са останалите 47,5%. Виждаме, че има една поляризация. Половината Турция почти. Не е съгласна с новото статукво, което той иска да наложи. Всъщност той постигна своето, устрамен към тоталната власт. Не бих казал диктатура, но ще видим как ще постъпи. От позицията на а, президент, който окупира своята власт в близките 5 години, той може би ще тръгне поне дано. Надявам се, но не бих казал така. Имаме известни съмнения дали ще тръгне изобщо към Европа. От позиция на силата, може би сега властта, която притежава, той ще тръгне да извива ръцете на Европа именно за... Говорихме, вие говорихте преди малко за тая беженска криза и ще видим неговите, ако може така да кажем, нови виждания, ако има той изобщо такива, но аз смятам, че той няма какво да каже той вече е обсебил цялата власт в своите ръце. Той е новият с, султан, с този пет да, годишен мандат той ще направи така, че едва ли не да бъде поставен до, до педесталната Турк като основател на републиката 2000, 2023 година. Турция ще празнува 100 години от своето основаване и той може би ще обере лаврите на управлението си именно тогава. Но до тогава ще изтече много вода. А, има един опасен прецедент, съсредоточавайки много властта в своите ръце, Турция, ако продължава да се развива по този начин, сриването на турската лира, економическа криза, инфлация, охладняването на Запада, недоверието към него като личност на много политици и в Европа и в света, а, тази власт може би ще му изиграе лоша шега, защото, имайки цялата власт, той би следвало да отговаря за всичко това, което ще се случва от сега нататък. Само да кажем, че може би той. Не пое поста председател на централната банка. Той е президент, министр председател няма, главнокомандващ. А, какво, какво друго наистина освен шеф на Централната банка? Който е под негово влияние, няма в ръцете си Ердоган? Ами, цялата власт. На практика и парламента е негов, нали, в момента имат около 42% неговите преведно, очевидно, че с тези 11% на туристическата партия той ще направи коалиция с Девлет Бакчели, което означава, че парламентът е също в негови ръце. Бих ми казали един послушен парламент, няма да има парламентарен контрол, той ще парламента даже да му налага някой вето, той може да го отмени. Съответно, много неща, бих казал, ще се променят и в това отношение. Отношение парламент, нали, държавен глава. Ясно е, че той ще упражнява тотално властта си в турския парламент. Какво могат да направят хората в тази другата половина Турция? която, както мнозина свидетели казват днес, се чувстват отвратително през днешния ден, защото цялата надежда, че ще бъде намерена политическа контратежест на Ердоган, се изпари. Не бих казал в изявлението си сега в 12 часа, кандидата на Народно-републиканската партия Мохаре Миндже заяви, че борбата продължава. Тези 15 милиона, които са гласували, няма да бъдат излагани и в бъдеще следват и нови избори. Ще работи партията да спечели много повече хора. Едва ли не. 30 милиона да станат. Всъщност, личността, кой знаеше, кой е Мухарем Индже преди изборите. На практика, ние виждаме на турския небосклон един нов политик с харизма който ако той загуби от Ердоган, но той спечели голяма част от Турция и смятам, че надеждата на Турция е в ръцете на този човек, който наистина е един светски ориентиран и прогресивен човек, който наистина има място в бъдещата политика на Турция. Може би, моето лично мнение е, че неговата партия трябва да осмисли кой трябва да вземе лидерския пост в тази партия, дали предишният е лидер на партията, който и сега, Кемал Калаждарало, не трябва да се отстъпи, защото Сил Мухарем Инджа наистина заслужава да бъде лидера на тази партия. Накрая, господин Карахасан, това, което Мнозина през тези дни в Турция виждат, освен тоталния контрол върху медиите, има една все още мистична връзка на, на да го наречем на по-обикновения Турчин с Ердоган. Той затова ли изтегли изборите, за да запази остатъка от, от тази връзка и разбира се, и да не се срине съвсем държавата, защото въпреки, че сега Лирата се укрепи от избирането му, така или иначе проблемите предстоят. Реално погледното, всъщност, ако мога така да кажа, той беше избран от духовен пролетариат в момента. И една голяма част от там са маргинали, може би много смело го казвам, но според мен е така. Всъщност това са хора, които повечето живеят в селата и малките градове, които неговата партия той проповядва едни ценности, които са много достъпни до тези хора. Другото нещо, което му помогна в тези избори. Голем е страх, който го имаше в хората и това наистина оказа също своето влияние. Аз смятам, че тези избори в Турция са наистина един водораздел. Но много хора мислят, че Турция ще отстъпи от кемалистските позиции, но ние виждаме, че половината от Турския народ не е съгласен с новото статукво. А, той е свикнал с едно, едно, един модерен начин на мислене. А, младите турци са устремени към Запада и смятам, че това, това не означава, че той би наложил а, своето мнение или своето управление на виждането, и ако щете културата и така нататъка на тези млади хора, на това младо поколение, което идва. Аз бих приключил, че Турция наистина има своето място на Европа и бих апелирал към президента Ердоган, ако изобщо той ще ме чуе, той да потърси наистина връзката си с Европа, защото Европа е необходима много на Турция на този етап. Никакъв друг път не би бил прав, ако правилен, ако той не избере пътя към Европа.